Костенурки нинджа, бойни костенурки нинджа, млади костенурки нинджа, храбрите мутанти, яка сила. Най-безстрашния екип в света. Това сме ние. Герой млади в черупки свят зелен. Хвани се здраво! И ако злия Шрьодер напада, от тия смели бойци ще пострада. Смели костенурки нинджа, бойни костенурки нинджа. Сплинтер е учителят люби. Какъв страхотен мишок! Леонардо води, Донателло е незаменим. Това е факт. Рафаело е невъзмутим. Остави ме на мира! Микеланджело е цар на купоса. Смели костенурки нинджа, бойни костенурки нинджа, млади костенурки нинджа, храбрите мутанти, яка сила. Костенурките нинджа. Завръщането на унищожителя. Бомбони, Замръзени пици, черен дроп и пшенични кълнове. възпечено масло и желе. Микеланджело, храни се здравословно. Снощи яде пица с възтъчено масло и желе. Не е вярно! Ядох шоколадови пръчици и карамелови бомбони. Бързо, госпожо, слагай всички пари в чатата. Хартиена или нейлонова? Не умувай много, изпълнявай. Добре, само не ме удряйте. Микеланджело, погледни! Там става нещо. Онези двамата обират касата. Но няма да е задълго. Да им покажем какво е костенурска бойна техника. Кои сте ви? Дошли сме да уметем буклука. А да ви видим сега, ще показвате номера, така ли? Ето ти един на теб. Още един. Не оцели! Така ли мислиш? И още един. Край с теб. Назад! Изчадай я такова! Яйца! Полицията идва. Да привършваме. Да, но първо... Ей, какво става? Стига, пуснете ни, моля ви се! Нашия подарък за полицията. Обслужете ни бързо, госпожо. Страшно много бързаме. Та вие ми спасихте живота. Всичко е за моя сметка. Страхотно. Ето ги, идват. Кауабанга! Аз съм Ейбрил Онил, канал 6. Чудесно! Вечерни новини! Какво точно се случи тук? Тези хулигани искаха да ме ограбят. После изведнъж се появиха две костенурки. Видели сте костенурки? Може и алигатори да са били. Не бях си сложила очилата. И така, за пореден път безстрашните костенурки предотвратиха престъпление. Като се замисля, може и саламандри да са били. Тези същества много си приличат. Кранк, поражението ни не беше случайно. Изпрати ме на земята и ще покажа на какво съм способен. Кранк, умолявам те, изпрати ме на земята. Изпрати ме! Омръзна ми твоето хленчене! Добре де, ще те изпратя! Няма да съжаляваш, Кранк. Вземи този комуникатор! И този път гледай да сложиш край на проблема с костенурките! Земя, направи място за Бибоп и Рокстеди! Да вървим! Защо го направи? Защото обичам, когато хората и животните страдат. А вие, приятели мои, сте и двете! Ейприл, слава богу, че се върна! Възникна нещо много спешно. Какво има, Ирма? Щупи си ноката, нямам никакъв лак у себе си. Моля те, Ирма, имам си проблеми. Имаш проблеми? Ами ако някой хубавец ме покани на среща? Ейприл, направи ли репортажа? Нямам видео, господин Томсън, но знаем, че са били костенурките. Убеден съм. Сигурно са опустошили магазина.
Не, те са героите. Наистина. Глупости. Костенурките са най-голямата заплаха в историята на нашия град. Трябва да покажеш тези мутанти в истинската им светлина. Те са заплаха за обществото. Но аз не мога да сторя подобно нещо. Тогава ще намеря някого, който може. Нали, Върнан? Съгласен съм, господин Томпсън. Тези костенурки са една шайка лигави зелени влечуги. Защо говорят така? Мисля, че отговорът се крие там. О, Бърнси, колко си мъжествен, когато раздаваш заповеди. Да, сигурно си права. Мразя костенурки, особено откакто брат ми сложи една в леглото ми, когато бях на 5 годинки. Не се тревожи, мила. Аз ще те браня от тези омразни влечуги. Значи за това иска да ми вземе случая с костенурките. Щом смяташ, че не можеш да се справиш? Не се напъвай, Върнан. Ако се налага, интервю с пещерен човек ще направя. Ако срещнеш такъв, питай го дали е женен. Микеланджело ни разказа как сте отупали хулиганите в магазина. Нямахме късмет да го видим. Можеше и ние да се включим. Тези двамата бяха слабаци. Не е като да се биеш срещу нинджите на Шрьодер. Не е ли малко странно? Ако не беше Шрьодер, щяхме да бъдем 4 малки костенурки. Така е. Много добре стана, че мутиращият му гел ни направи толкова големи. Да, но същия този гел превърна нашият учител Сплинтър в плъх. Ах, как искам да се изправя очи в очи с този Шрьодер! Забрави, Рафаело. Шрьодер остана в измерение X, заедно с онова побъркано същество, Кранк. Леонардо, Донателло, Микеланджело, Рафаело. Учителю Сплинтър, какво има? Имам ужасно предчувствие. Смъртният ми враг Саки или унищожителя готви за връщане. Шрьодер? Не е възможно. Та той бе засмукан в измерение X. Толкова голямо зло не се побеждава лесно. Предчувствам смъртна опасност. Изключително слаб ден. Не сме обирали никого от половин час. Споко, брато. Все някой ще се появи. Видя ли? Нали ти казах? Къде съм? Имам по-добър въпрос. Например, колко пари имаш в този твой смешен костюм? Ясно. Намирам се в Ню Йорк. Пехотинци, Бибоп, Рокстеди, унищожете тези глупаци. Това е стар номер, човече. Много изтъркан. Пехотинци, не чухте ли моята команда? Давай парите! Явно ще трябва сам да се оправя. Нещо за пари ли ми говорихте? Говорихме си, че ако нямате пари, вземете нашите. Да. И приятен ден. Кранк, къде е армията ми? И моят технодрум? И всичките ми оръжия? При все, че ти помогнах, ти не успя да победиш противните костенурки и учителя им Сплинтър. Сега ще се наложи да се справяш сам. Не чакай повече помощ от мен. Поне докато категорично не ми докажеш, че си достоен. Ще ти докажа, Кранк. Ще унищожа костенурките, моите врагове. И тогава светът ще се разтресе от мен, унищожителя. Школа за бойни изкуства. Идеалното място за началото на операция Краят на костенурките. Не. Какви мрънкащи женчости сте само. Какъвто учителят, такъв и ученикът. Чакай, клоун такъв. Никой не държи тон на смаш учителя в тази школа. От днес аз съм учителят, а ти ще се подчиняваш на всяка моя заповед или иначе. Или иначе какво? Както кажеш, учителю, ти си шефът. Връща се точно на време, Ейприл. Какво става, Еприл? Нещо ново за костенурките? Не още, но аз... О, Бърнси, много ми е скучно без теб. Нали разбра?
Не се връщай без доказателство за конспирация на костенурките. Опитвам се да ти кажа, че костенурките не са заплаха за нас. Те искат да ги оставим на спокойствие. Отдръж я по-далече от мен. Тя е отвратителна почитателка на костенурките. Спокойно, мила. С мен си в безопасност. Ще имаш твоята история, но такава, която доказва, че те са герои. Отлично. Под моето вещо ръководство вече сте готови за бой. И така, бивши хленчещи и женчовци, вече сте членове на бандата на лошите костенурки нинджа. Всеки ще получи такъв костюм, който да ползва при атака. А атаки ще има много. Никой да не мърда! Ние сме бандата на лошите костенурки нинджа. Когато пропеете на полицията, не забравяйте, че сме костенурки. Ако някой пита, ние сме бандата на лошите костенурки нинджа. Аз мислих, че са добри момчета. И запомни, ние сме бандата на лошите костенурки нинджа. Ето и визитката ни. Ювелирният магазин е бил обран. Това са крадците. Снимай ги. Господин Томпсън ще е доволен. Това са онези противни мутирали костенурки нинджа. Не са костенурките. Тинейджери, нинджи и при това зелени. Как иначе да ги наричам? Шрёдер, какво ще ми докладваш? Моите мними костенурки нинджи всяват ужас в града с много голям успех. Хората се настройват против истинските костенурки, които съвсем скоро ще трябва да се покажат на бял свят. На това план ли му викаш? Ще ни отнеме цяла вечност. Искам бързи резултати. Веднага, веднага! Не ме безпокой, ако не си постигнал нищо конкретно. Довиждане! Знам към кого да се обърна. После пуснах една орда плахоловки, но за жалост бяхме победени от някакъв говорещ плъх и няколко костенурки нинджа. Невероятно. Не съм имал такъв проблем, докато управлявах Франция. Бакстър Стокман, дошъл съм при теб. Селените се вдигат на бунт. Ревуар, монами. Моля те, пощади ме, господарю Шрёдер. Обещавам никога повече да не те разочаровам. Стига си, Циврил. Искам да ми построиш съвършен капан за плъхове. Да, господарю, тъкмо на време. Погледни, започнал съм да копая тунел с това нещо. Добре, ще ни бъде от полза. Когато го усъвършенствам, всички плъхове в града ще бъдат в смъртна опасност. Аха, ето доказателството. Как може да наричаш тези костенурки герои? Пак ти казвам, това не са костенурките нинджа. Ще пуснем записа в новините в 11. Това е заповед. Леонардо, тук е Ейприл. Чуваш ли ме, Леонардо? Здравей, Ейприл, аз съм Донатело. Какво става? Елате веднага в офиса на канал 6. Много е спешно. След малко ще ви обявят за обществен враг номер 1. Виж ти, станали сме първи в класациите. Да, първи сред първите. Не се шегувайте, момчета. Работата е сериозна. Веднага идваме. Вижте, Ейприл ни показва къде се намира. Ейприл, хвани въжето! Кажи сега, какво е толкова спешно? Да, какъв е случаят? По-добре да ви покажа. Групировка, наричаща се бандата на лошите костенурки нинджи, извършва грабежи в целия град. Иха! Вижте какви екипировки имат! Трябва да признаеш, че знаят как да се обличат. Чакайте. Има нещо познато в техниката на този там. Прав си, и на мен ми се струва позната. Има само двама учителя, които я владеят. Сплинтър и... Имаш предвид. Опасявам се, че да. Шрёдер. Атакуват ни! Смъртоносен звуков лъч. Костенурки! Те са бандитите нинджа. Помощ! Извикайте охраната! Момчета, време е да действаме. Ще поддържаме връзка. Какво точно правеха тези зелени терористи тук? Аз ги подмамих тук, за да ги разоблича. А вие лично какво правите тук? Кажи, мили мой. Ами аз такова, ние...
Няма значение. Браво на теб. Ейприл, продължавай. Какъв е този странен шум? Не можеш да избягаш от съвършената машина за хващане на плъхове! Не виждам как мога да се измъкна. Учителю Сплинтър, имаме лоши новини за... Няма го! Някой или нещо е влязло тук с сила. Сигурно е дело на Шрьодер. Или на някой чудовищно голям термит. Да вървим. Тук свършват следите. Сега ще ви превърнем в костенурски конфитюр. Ще поспорим по въпроса. Добре, досадници такива. Хванете ги! Елате де, отворковци! Микеланджело, внимавай! Не забравяйте да пишете, кретени! Хайде, момчета. Само толкова ли можете? Я премерете тези гуми. Вижте, стоят ви идеално. Кретен номер 2 идва към теб. Ах, как обичам такива варели! Нищо лично, нали, момчета? Да! Ще те питам само веднъж. Къде е Шрьодер? Оставил ви е съобщение. Ето там. Елате, ако не ви е страх, в школата по бойни изкуства. Шрьодер. Не ни е страх! Здравейте, момчета! Дойдох веднага, щом... Тук е ставало нещо. Може би не постъпвам добре, но сигурно имат нужда от помощта ми. Наистина ли вярваш, че учениците ти ще победят моите? Глупаците, които тренирах ли? Използва ги само с цел да забавят костенурките преди да довърша плана си. Сега вече ще унищожа всички ви. Каквото и да ми причиниш, костенурките ми ще те победят, Шрьодер. Нека сам се убеди в това, учителю. Шрьодер, само да си посмял да го пипнеш. Ирма веднага изпрати моя екип. Открих нещо за костенурките. Нито крачка напред, че ще смачкам пухкавия ви учител. Въжето води към една стенобойна машина. Сигурно тежи мегатонове! Никой от нас не може да спре това нещо. Познахте, костенурки, учителят ви ще се прости с този свят. Пазете се, момчета! Имаме сериозен проблем! Поздрави от вашата любима машина за ловене на плъхове! Бакстър? Не е възпитано да се ходи на гости без покана. Говорещи костенурки! Големи зелени говорещи костенурки! Кажи с Богом, Сплинтър. Браво на вас, момчета! Пощади ме, господарю, моля те! Ах ти, безполезен плазмодий, всичко сам трябва да правя. Къде са спирачките на това нещо? Стенобойната машина! Рафаело, скачай! Справихте се добре, ученици мои, но не сме свършили още. Къде изчезна Шрьодер? Те първа ще се разправяте с мен, мутанти. Това е само началото. О, сирената е знак за нас да бягаме. Не мога да повярвам. Все едно е имало Трета световна война. Снимайте, момчета. Имаме история, която ще впечатли нашия шеф.
Всичко вървеше по план, докато този идиот Бакстър не обърка нещата. Без извинения. Ти беше победен за пореден път. Глупчо! Да, глупчо! Докато не ми докажеш на какво си способен, няма да получиш нищо от мен, унищожителю. Кълна се, че ще унищожа Сплинтър и проклетите му костенурки. Миг покой да не видя, докато не го сторя. Аз съм Ейприл О'Нил в новините на канал 6. Днес прословутата банда на лошите костенурки нинджи бе заловена, което доказа веднъж завинаги, че твърденията за зелена костенурска заплаха са пълна измислица. Бърнси, как може да й позволяваш да говори така? Но Тифани, мила, наистина е така? Признай, че обичаш костенурки. Не, мила, мразя ги, честно. Обядът ви, шефе. Поръчахте си супа от костенурки. Нали? Какво? Знае си аз, че обичаш костенурки. С Богом! Явно тя и супа не обича. До момента никой не знае кои са тайнствените зелени герои, които спряха вълната от грабежи. Но които и да са те, нека им благодарим. Браво, Ейприл! Тя ми намигна. Нещо си мръднал, човече, на мен намигна. Бъдете реалисти, момчета! Намигването беше за мен! Не обичам да споря, приятели, но смятам, че беше предназначено за мен. Успокойте се, момчета. Щом толкова искате да знаете, намигнах на Сплинтър. Какво? Не може да бъде! Стига! Възрастта си има своите предимства. Ролите озвучиха актьорите Симона Нанова, Георги Тодоров, Тодор Георгиев, Кирил Ивайлов, Станислав Пищалов. Преводач Явор Димитров. Тон режисьор Петър Макавеев. Обработка студио Title BG.